Така, здравейте, банда! Добре дошли пак в мой YouTube канал. Това е втората част на Zoo симулатора. Така да видим какво стана. Дали има някакви промени. Ча да натиснем I. Така, Петърчо не е много щастлив. Гладен е и е жаден. Така, добре, значи. Първо да видим дали има вода. Ами водата е пълна. Храна също има. Интересно защо не иска да яде. Трябва да отидем до компютъра да видим какво става. Сигурно пак ще има някакви ревюта. Нещо може ли да си купим? Може да си купим храна. Да, определено сигурно пак ще има ревюта. Видим какво става тук. Еми, оплакват се хората, ама няма как. Така, трябва да си купим. Какво трябва да си купим? Чакай, че не видях. Трябва да си купим лопата. Трябва да си купим чук. Трябва нещо да почистим, сигурно да правим. Сега ще видим. Много интересно. Да, ето. Може да си купим чук. И лопата, сигурно. Нещо ще чистим и ще правим. Нещо друго. Трябва да отидем да си ги вземем. Така, къде ми е лопатата? Ето, не, това е чукчето. Лопата. Къде има лопата тук? Може би да, това. Сигурно нещо ще чистим. Може би тук. Ще почистим другата клетка. Така наречена. Да, Петър човече е малко по-щастлив. Ама не знам защо не иска да яде. Добре. Тук трябва да почистим. Добре. Има храна. Може би ще трябва да осиновим още едно животно. Какво правим сега? Може би ще ми трябва чукчето. Нещо друго. Може би това трябва да съборя. Да, трябва да събориме насякъде, да почистим, защото се оплаква, че е било мръсно. И че втората клетка не била чиста. Че яко. Имам си даже и къде да се събирам букука. Яко. Още има ли? Може би от тази страна. Това е пълно. Трябва да го хвърлим. Има и къде да си хвърлям. Супер. Много яко, много яко. Супер лежерна игра. Така, има ли още? Да, има още малко.
още. Не мисля, че има. Има ли още? Ами какво друго трябва да правя? Тук няма нищо друго. Може би с чукчето или пък може би тук трябва да... Какво друго трябва да почистя? Нещо друго. Сигурно ще ми трябва лопатата. Ами аз не виждам нищо друго. Или може би тук. Да. Ами мисля, че сме готови. Така, друго. Трябва да се върнем пред компютъра. Но преди това чака да видим Петърчо, какво става с него. Къде беше Петър? Еми, Петърчо е окей. Чая да проверя дали има храна и вода пак. Защото ако не се грижа за тях, мисля, че ще ми ги вземат. Водата, храната трябва да е пълно всичко. Тук е пълно. Ами добре, айде ако си гладен, ти бе да хапваш. Ще хапне ли? Да видим дали ще хапне. Така, хапвай. Как си хапва само? Супер. Така, да отидем пред компютъра да видим какво става. Сигурно ще можем да осиновим още животни, защото почистихме клетката. Така. Да, може да осиновиме. Супер. Пак ли носорог? Ревюта. Добре. Що горе става? Някакви опции. Трябва да си купим дрил. Да, трябва нещо да правим. Добре, трябва да си купим дрил. Нещо друго. Накъде съм? Трябва да вземе дрилката, вярно. Ето, също като моята дрилка. Взимаме и потегляме. Накъде сме? Мисля, че трябва да отидем от другата страна. Вече има и хора тук.
Здравейте, госпожо, как сте? Нещо не сте хепи. Да. Това е накриво. Трябва да го оправим. Това е много яко. Направо сме много добри. Супер. Така, много ще ми е интересно да видим колко пари ще я пуснат тази игра в Steam. Те поне са по 20-30 евро лири. Така. Трябва да отидем до компютъра и да си купим таблет. Интересно. Така. Мисля, че ще можем да оперираме през таблета. И това е добре, защото не трябва да ходим постоянно до компютъра. Супер, купихме си таблет. Така, как се пуска таблета? Натискаме Tab на клавиатурата. И тук вече гледаме. Което е много яко. Ако трябва нещо да си купим. Между другото може да купим зеленчуци и плодове. Аре, ще купим малко зеленчуци. Ще купим малко плодове. Това дали означава, че ще можем да осиновим още? Да, да. Значи можем да осиновиме само през компютъра. Какво друго можем да осиновим? Можем да осиновим газела, щраус. Какво да осиновиме? Тук има щраус, мъжки на 39. Има газела, женска на 12. Това пак ли е щраус? Мисля. И газела. Какво да осиновим? Ще осиновим тази газела, женска, на 7 години. И ще я поставим тук. Супер. После. Трябва да я пуснем. Трябва да я пуснем в клетката. Което е много яко. Трябва да я кръстим. Как ще я кръстим? Ще я кръстим Пепи. Мисля, че забравих нещо. Мисля, че забравих да си взема храната. Че къде е храната?
Нали купихме храна? Много странно. И къде е храната? Храната е тук. Плодове, зеленчуци, който не яде. Така, тръгваме към Пепи. Пишете долу в коментарите, ако ви харесват тези игри. Също така ще има доста Euro Truck Simulator. Много ма кефи да играя на Euro Truck Simulator. Така, да поставим... Vegetables има. Добре. Трябва да сипем водичка. Така. Да видим Пепито как е. Пепи. Пепито е щастлива. Добре, само да вземем някакви тук ще вземем едно такова да се крие под сянката. Може би от тази страна. Не, тук не е удобно. Може би тук? Не, тук не става. Къде да го сложиме? Тук. Не става. Трябва да го обърнем сигурно. Защо не иска? Или може би не мога да взема? Ще вземем някакви декорации тук да си играе. Друго. Ще вземем едно такова. Друго. И може би едно такова. Нещо друго. Чакай, че... Може би от тази страна. Така. Нещо друго. Интересно дали ще мога да взема... Сега ще може. Може би ако го опърна тази страна. Да, така е добре. За да може тук да се крие под слънцето. Имаме някакви нови опции. Преди да видя тези опции, само да проверя какво става с... Къде беше Петър? Само да проверя дали има достатъчно храна.
Защото все пак трябва да се грижим за тях. Водичка. Трябва да сложим още храна. Добре. Тръгваме към компютъра. Да видим какви са тези нови опции. Дали да осиновиме още животни? Какво става сега? Още ревюта. Нещо трябва да почистиме. Какво става тук сега? Можем да си направим офиса. Можем да си купим някакви мебели. Добре. Какво ще... Ние имаме достатъчно парички. Може да си направим Coffee Corner. Това не е рецепция. Това не е свободно. Какво друго може да си купим? Не, всъщност ще си направим офисчето. Как е? Супер! Въпросът е какво мога да правя с тези мебели? Мога ли да ги... нещо да правя с тях? Не знам. Тук мога ли да местя? Друго. Какво можем да направим? Още неща можем да купим сигурно, да видим. Това го купихме. Още нещо можем да купим. Трябва да си купим и... Трябва да си купим туалетни за хората. Така. Какво трябва да купя? Трябва да се апгрейдне. Мога ли да правя нещо тук? Може. Нещо друго? Лопатата също. Така, нещо друго. Така, някакъв information board трябва да се оправи. Където information board? Всъщност, тук мога ли да взема нещо? Мисля, че не. Може би тук? Трябва ми дрил. Така, пак ще джеткаме с това. Иначе е много яко.
следващото. Така, тази страна също. И последното болче. Така. Трябва да проверим нови опции. Мога ли през таблета? Ами, би трябвало да може. Можем да продадем старите мебели. Я да ги видим. Ще е много яко. Ако можем да ги продадем. Можем да осиновиме също. Това тук. Как да ги продам? Защо ми показва отвънка? Тук можем да... Може би трябва да продам тези старите. Можем да ги продадем. Добре. Те понеже, защото са стари. Колко парички ще вземем? Още? Мога ли да продам? Може би и тези докора. Да. Това също. Чу, те са стари. Супер. Много добре. Можем да осиновиме още животни. Чакай да сложим малко. Vegetables. И фрутс има. Така. Вода също да пуснем. Нещо трябва ли да почистим тук? Не мисля. Не, ще остава отворено, защото ще вземем ново животно. Да, напредваме. Така. Ние можем да осиновиме... слон. Яко. Мъжки на 28 години. Носорог. Има хипопотам. Ще вземе този женски слон. Нямаме достатъчно парички. Добре, в такъв случай
Ще вземе този слон, който е на 28 години и е мъжки. Айде. Супер. Супер! Осиновихме още едно животно, което е много яко. Не, ние сме от тази страна. Трябва само да го пуснем. Ще го кръстим. Как да го кръстим? Мъжко ли беше слънчето? Мисля, че беше мъжко. Ще го кръстим. Дон. Що пък не? Трябва да му вземем някакви декорации тук да си играе. Ще му вземем това тук да се крие под слънцето. Друго. Ще му вземем и това. Само че ще го обърна. Така. Не, трябва да го обърна. Да, така е добре. Друго какво вземем? Друго. Ще вземем едно такова. Идеално. Вода има, храна има. Супер. Давайте да видим какво става. Имаме нещо ново за отключване. Тук трябва ли да... Да, има вече. Дом. Имаме нови опции. Какво друго имаме? Всъщност... Преди да видя опциите, да видя какво става с другите животни. Защото... Трябва да внимаваме. Трябва да ги наглеждаме. Трябва да имат водичка. И храна също. Да видим какво става и с Пепито. Има ли нужда от храна, вода, нещо? Да, водата е добре, храна има, добре. Да видим какви нови опции има тук сега. Добре се справяме за сега. Само трябва да се почистиме тук офиса. Още ревюта.
Нещо друго. Трябва да купим хот-дог пред сградата. Това всякъде беше. Мисля, че трябва да ходя от тази страна. Така. Тук има хора. Някой си пее. Да, тук са нашите туалетни. Трябва да купим хот-дог. Еми, добре, как се купува? Това е кафенце. Мога ли да го сменя? Q е... ето хот-дог. Еми, добре. Как се купува? Супер. Друго. Ето да може хора тук да си стоят и да си хапват. Друго, какво можем да купим? Това какво е? Айде кафенце. Айде още едно място за сядане. Ами, супер. Тук ще има карта. Ами, справяме се много добре, май. Какво друго може да има тук? Ще има скулптура тук на динозавър. Лелче, ще влизаш ли в туалетната или няма да влизаш? Вие ще поръчате ли нещо, госпожо? Така. Аз мога ли да излезна от тук? Не мога. Не мога. Така, трябва да се върнем. Да видим какво става сега. Ще има ли още нови неща? Трябва да назначим и хора, ако не се лъжа. Така, ще назначиме градинар. Ще назначиме маркетинг специалист. И хот-дог вендър. Нищо, че тренинг. Давай. Още нещо.
Някакъв диспенсър трябва да купим. Къде е този диспенсър? Това ли? Мисля, че знам какво е това. Трябва да го сложим. За да може да си взима храна, Петърчо. И сега ще трябва да го напълня. Толкова много храна събира. Банда, за съжаление, това е края на тази игра. Това е демо, както ви казах. Аз съм добавил играта, между другото, да ми е в favorites, смисъл, когато излезе играта, ще ви кажа. Ако ви харесва играта, ще я купя, защото честно казване на мен много ми харесва. Много е така супер лежерна. Не можем да правим други мисии, защото, както казах, това е демо, просто да проверим играта. Което е много хубаво, защото ако не знаеш играта дали ще ти хареса. Така че абонирайте се с камбанка за канала, пишете ми долу в коментарите да ми кажете тази игра харесва ли ви. На мен ми харесва по принцип, но може да не ви хареса. Айде до скоро и ще се видим в следващото видео.